Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният клип, където ще играем Among Us. Точно така, от доста дълго време не сме играли играта, но най-накрая се събрахме 10 човека и направихме нещо наистина интересно. И ако желаете още на играта, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. 24 и 25 наближава, а тогава някой от вас ще спечели този прекрасен PlayStation 5. Така че ако искате да имате възможност да го спечелите, посетете инстаграмът ми и последният пост, за да разберете какво да направите, за да имате възможност да го спечелите. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Ще бъда ли днес убиец? Оу, да! Сменчето! Няма идея кой е това. Аз съм шейпшифтър. Добре. Така. Мога да се преобразя в някой. Доста интересно. Тук правим цифричките. Малио, доста време не съм играл Among Us, като и... А, не! Оксана, не! Не! Оксана? Не! Ами, приятели! Здравей! Съжалявам, аз бе съм за Фокса. Нищо е време. Мисля, че просто това трябва да го изкараме. Фокс, кажи с знаете, кой знаете, че не съм аз. Четвърти път няма как да съм аз. Кажи с кой съм. Не разбирам ли, че наистина ще отида да купа тото. Мой трети по принцип нямаше, ама. Ма наистина пак е той или? Абе. Защото аз вече така един, че го слух за него. Давай, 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 гонете го. Браво, чао. Джиджи. Не! Последните искания! Добре. Той е па ме оцени, мизерник. Леле, 40 секунди. Искам да ти кажа, че няма да ми вземеш Guardian Angel-а. 40 секунди. Пуснаме. Отиваме натам. Какво правя? Добре. На камери съм. Къде сте всички? Аз съм в админ, upload в датата. Storage, долу до листата. Аз съм реактор. Аз съм на камери и го видях. Кой видя? Менчето. А мене видя ли ме? Не, къде си бил? Аз имам друг въпрос, Майк, защо като пуснаха реактора ти отиваш към... Пуснаха да обърна двамата. Кво? Защото... Не, чакай, аз наистина не разбрах, видях... Почти съм сигурен, че видях... Аз бях от излязох от там и дойдох пред камерите. Смисъл, минавам ти през две камери. What? А чакай малко, аз бъгнах наистина. Ама не, защото то се репорт на момента, в който цъкнах камерите и... Тип, а ти си... Да, тебе те видях, чакай. Видях му... А той тя тот тайм. Не бе, защото... Ама не, защото той е бял, бе, брат! Даже не попитахте къде е. О! Е, не. Тровате, това не е сериозно. Или? О, но.
Този вентва може да ме види някъде. Лоша работа. Трябва да го клирна. Спираме тока. Стой. О, не, този ме видя. Трябва да убия още един. Добрията смисия с кръгчетата по-бързо не съм я правила през живота си. Ребордито? Кой репортна? Лад, що не па? Чакай, че такова, кой къде? Електрико. Аз, Москов и Алекс сме в Електрико. И аз съм той... там. Ти си там ли? Аз те видях, не знам. Ти Москов и Алекс. Аз бях пред малко на камери, току-що излязоха Shadow и Майк от това, от админ. Да. Аз съм излязъл от админ. Да. От админ. Беше, правеше да. Си аплоуда и там, каквото е там. Е, да, не, обаче там, когато точно нямаше ток, това го правих бай отдавна, админа. Колко отдавна да е било? Аз бях там, видях как излизате двамата и тръгнах на там, за да видя дали има някакъв труп. И съм в кафетерията в момента. Е, точно, я съм в кафетерията и там е трупа. Само ще кажа, че... А Венци ти къде беше? Не, чакай. Венци не е със сигурност. Това мога да ти кажа, защото аз съм такъв, дето мога да гледам Vitals постоянно. Когато си искам. Та, убийството беше много по-рано, докато светлините бяха угаснати. А Венци ти кой каза, че са били... знаеш кой се качи нагоре? Кой? Алекс се качи нагоре. Ама Алекс постоянно беше в Electrical с мен. И аз бях там и Москов... Няма как постоянно, няма как. Аз бях на униз кръгчетата и просто виждам Москов как излизал от шахтата и сам някаква кръгчета. Значи да. Майк беше вътре, Майк влезе вътре, Алекс излезе нагоре, Майк стоя вътре, след това Shadow влезе вътре. И аз чаках да видя дали някой ще излезе, нали, оттам. И след това излязоха и двамата. И реших да отида да видя дали все пак има някакъв труп. Или Москов, или Алекс, или Нено се селф-репортал. Не, аз съм в Electrical, имам три мисии, там ми се чертая направо над гробната плоча. Кувотно за мен, бе. А Shadow дойде също горе между другото, може и той да. Аз бях с Москов преди това. Да. Добре, всичко върви идеално, много ме напрегнато като си сам. Въй... Въй. Така ще се опитам, но кулдауна е брутално дълъг. Така. Москов си вентва. Аз имам на реактор. Опа. То на камерите да клъцнем освен. Какво стана? Интересно. Между другото, само да отбележа, Алекс предния рунд, където беше в админ, сега пак отива в админ да прави някакви таскове. Моля да не съм била в админ миналата игра цялата. Беше в Electrical миналия рунд. Electrical беше, да, миналия рунд. Е, целият рунд ти прекара там, бе, брат. Ами ще бъдете кръгчета, маняк! Горе-долу, между другото, да. Добре, т.е. сега пак беше в Electrical, така ли? Ами не, да, имам беше три мисии. Админ. Не, аз минах и през Electrical отдолу, защото имам три мисии и там миналия рунд и може да си ги направя. Ама аз имах и аз три мисии. Къде беше? Аз беше в админ сега. Аз съм Бавняр.
Алекс, къде беше последно сега? Отидох към всяка пуснаха това, минах пак отгоре през Мед Бей, пуснах се проветките, след това слезнах електрикал, качих се от сторич и отидох в админ. И след това от кафетерия в Navigation. Нататък към Navigation. Бе, правилно съм видял, значи. Така, Майк, защо ме преследваш като полудял? Е, аз съм сменил всички тази кога. Не може ли? Тъпа. За това половината карта обиколихме заедно. Е, да. Проблем ли виждаш това? Гляй колко таскове остават, нещо... Да, проти угрозата, че сме далеч от тасковете. Е, аз съм сминал всички таскове. Аз съм сминал всички... Аз сминах всички таскове, даже в момента съм на security и гледам кампус. I'm not sure about... Да, там стана, защото тръгнах да бягам като... И сега на едно сиро пак ще ме болтне. Вече сте болтне. Не знам, според мен или Венс, или Васет. Аз ако исках, можех да го убия, защото бях в това. Правих саботажа, дето беше на това. Как се казваш това саботаж всъщност? Oxygen. Да, също. Москов оправи горното, дето беше към навигацията. Да, сам бях там. Е, браво бе! Майк, ти ли си бе? Трябва да убия Венци. Кой да убиеме, кой да убиеме? Трябва ми някой пресен. Дето не са стакнати на 100 места. Здрасти, Москов. Васето е! Васето е! Аааа, моля! Е, казвам ви! Моля ти! С Алекс се разминаха, аз слязох надолу, фейкнах и се качих после нагоре и Васето я закълзи. Аха, да, да, ти през цялото време набеждаваш и сега да си измиеш сърцете с мене. А, не, да, не, да. Не тия на мене. Видяхте в security, аз продължих нагоре и се... Ти продължи надолу към... Не, ти продължи към Electrical и явно си, явно си е убил някъде там. Ама тя се качи нагоре с тебе? Аз не съм я видял. А, да бе! Не бе! Добре. Аха. Добре, добре. А какво прави преди това? Аз съм си свършил всичките таскове, последно бях с Москов в Lower Engine, той мога потвърди, че бях там. Да. По принцип, ако трябваше да го... Ако трябваше да убивам някой, той беше на идеалния спот долу, въгъла. Каш. Той ти? Добре, за кой гостувах ти, бе? Аз съм за Shadow, смисъл от тази. Аха! Видях или някой е направил 500 IQ. Но те тук що се разбинаха или той е сляп и не го е видял? Няма как да не съм го видял! Тя, значи с нея бяхме в дясно, аз ако съм искал да убия тогава, както ти викаш, щях да убия. Еми той аз ако исках Москов, щях да го... С Москов цяла игра се разминавам и седя с него на... Да. А, чакай, че аз съм съмитнал. Аз гласувах нали за Shadow, обаче всякът се замисля, може би мой да не е Shadow. Аз съм сигурен, че е Венци. Човек! Да, може би е Венци. Моля! Но Майк със сигурност е бил. Не, аз мисля, че Shadow е бил. Сега какво няма да правят нищо ли? Ох...
Това беше грозно. Трябва да убия Москов. Защото той знае, че съм аз. Секунди. Не. Айде, байде, байде, бе. Трябва да убия някой. Къде си? Какво? Влязох в това, в електрикъл и трупа на Венци беше точно пред таска. Москов, ти къде беше? На камери. На камери? Mm-hmm. Откъде е минал? Отгоре от кафетерията. Не, че е Shadow. Що аз? What? Или ти? Аз What? Бях в админ. Аз бях в админ и видях как някой си играеше да вентва от камери в това. Аз, това бях бейс. Аз. Ти ли беше? Да. О, как се издаде? Не, просто съм инженер. Неро, за кой го съм? Много е важно в момента. Ти Shadow откъде мина? Ми е интересно. Аз ли? Аз дойдох от това, от Shields към Storage, влязох в Electrical и трупа беше точно до това. Аз видях, че видях, че вената седеше на бутона доста дълго време в кафетерия, след което тръгнах надясно. Минах си оттам през пътя. Саботажа стана някъде при Shields горе-долу, докато бях той, ако е бил на Security, трябва да ме е видял. Не, но ти какво първи е? Аз си приключих тасковете. И бях в админс. Просто някой вентваше от това в това. И каза... Може ли да кажа нещо? Не. Със сигурност не вентнах! Със сигурност не вентнах! Но... Моля ми... Какви ми бяха първите думи? Какви ми бяха първите думи? Искам да кажа нещо. Човек, колко човек отдих направо, не мога да повярвам. Лена. Да се взимат под ръчичка и да ходят да пускат тото и двамата. Искам да кажа нещо. Нено е най-големият импостър. Той ваучна за Венци преди два рунда. Каза, че на Vital се видял, че не е той килъра. И след това се разобеди и каза, че е Венци. След това, като Венци умря последния рунд, като Shadow оцеля, той пак... Аз търсех да убия Москов, защото... Той в сето толкова обвяз го направи човек, той не трябваше да убива Венци, защото двамата бяха с... Да, точно. И Неро пак... Ама Неро това... Неро и ме изфърли. Това беше... Неро и ме импостър, заклявам се. Човек, ти го прекърши врата точно пред те. Исках да убия Москов, защото той беше единствия човек, който трябваше да убия просто. Аз... И да обвиня Венци. Още като ме кихнахте, ми казах да убияте на сето. Само, че съм инженер и мога да вентвам. Добре. Да се пусна това. Имам работа във вента, което имаме АФК. Тъмно е, сега ще се мре. Айде свари по-бързо тия данни. АФК-то ще оцелее ли? Не, май. Е, не. Къде? Уоооо! Окей! Кой къде? Аз съм на електрико, правях лайтс. Каскатуй под... Крете картата, там отдолу каскатуй. Дет, отиваме към електрико. Отивах към електрико. Сръч. Също.
И аз буквално сега влезах в Electrical. Аз съм в коридора между Electrical и Storage. Аз съм от към Lower Engine. Сашко, ти къде беше? Security ли беше ти срещу камерите? Как се казваш? Това е Security. Реактор. Да. Къде са телата? И аз това ще е попитам. Еми, две не знам, аз намерих едно. И това... Това се е случило много бързо, защото аз стоях там да изхвърлям листата и той мина покрай мене, майк мина покрай мене и буквално като тръгнах надясно, след това беше умрял. Чакай, значи къде е умрял? Еми, горе-долу пред камерата, там на това, в дясно, дето ти е навигейшън. Mm-hmm. Значи, аз бях в Med Bay, само че имам сканиране, което чакам някой да дойде да го види с мене. Москов... Абе, стъкя! Чойтър! Той е изключено. Чойтър! Няма как да ти видят сканирането. Окей, сета. Москов беше АФК на кафетерия, а Сашко мога да потвърдя, че видях да ходи наляво. И това беше, аз свърших само една задача. Само ще кажа... Васето е жив. Признай си бе. Абе, това е леко съзва се, знаеш ли? Фокс, аз имам лошо предчувствие, че пак си ти. Да, трети път. Фокс, трети път. Да, аз за това казах, признай си трети път. Направо се бутвам. Дали не се изстроли? Малко, ще стане. Окей. Okay. Щеше да стане белята. Ох. Мале. Добре. Не знам какво да кажа и за вената, тъй като пък... Той е репорт на тялото. И ако оцеле още няколко рунда... О, аз също съм... Гарден Ейнджел. О, шит, аз мога да спаса някой. О, шит, ай, мютни са. Така. Е, не бе, чуме. Я да видим. Да се сканираме. Най-рискованото нещо край. Е, сега ако оцеля, ще е цяло чудо. Отивам да се скрия във вента бързо. А, то пък стана ден. Така. Добре. Ай, някой си оставил пицата тука. Я? Shadow Fox и вената. Ще умре ли някой тука? Какво прави толкова време Сашкото? Някой да дойде ми направи той в Electrical, молява. Интересно, не мога да вентвам сега доста дълго време. Аз трябва да отида в Electrical. Фокса и Венци бяха там. Ще има ли тяло? Не, всичко е точно. Само да не стане дабъл кил, че тогава е лошо. Айде, пак нещо стана. Не мога да се скрия тук обаче. Аз се умитам. Мале, колко много хора! Помощ! Добре, живея. Фокс отиде в дясно. Супер много хора се стакнаха на едно място и това ме притеснява. Фокса гледа там. Мале, имам супер много задачи обаче. В двата края на кораба. Добре, тук има къде да избягам, ако някой ме подгони. Цак. Махам това. Отивам в лявата част, имам чувство, че там ще стане убийство. В Electrical има ли тяло? Nope, добре, вентваме. Тук някой гледа камерите. Чакайте да не се прецакам. What? Това беше със. Това беше със. Shapeshifter. Притеснително. Сашко!
Мога ли да те питам нещо? Що не репорт на тялото? Къде имаш тяло? Аде? Кьорава ли си? Къде има тяло, бе, човек? Аз видях нещо зелено да вентва до мен, докато бях в Медбей. Да, потвърждавам. Търсех да видя труп. Вената беше с Сашко и някакъв шейпшифтър. Някой се беше шейпшифтнал в Сашко. И като отидох, бях във вента, той се излюпи. Беше сив. Значи е Фокса! Фокса? Фокса оправи това. Или обратното. Буквално искаме така, че през по-голяма част стоях с вената, някъде към средата спрях да стоя около него. Добре, че някой значи човек или Сашко стана на Фокса, или Фокса на Сашко, не знам кой от двете. Добре. И също още някоя видяло, някоя става зелен. Чакай, млъкни, вентнах към Медбей, там тя си правеше това с епроветките. Отидох отново на секюрити, имаше тяло и Сашко не го беше репортнала. Къде? Ако съм аз импостър, отивам да пускам то. Чакай, епроветките ги правеше Аджи. Е, да, това казвам. Да. И видях как нещо зелено вентва до мене. Да, и отидох към секюрити. И репортнах тялото. Защото видях, че бяха трима там, един се шейпшифтна, изтичаше ми вента, оплаших се, вентнах към тебе, видях, че ме видя, няма какво да направя, и просто отидох, имаше труп. Но наистина не помня дали Сашко към Фокса или Фокса към Сашко се шейпшифтна. И не знам дали импостерите са шейпшифтери. Нямам идея. Аз кям, ако съм импостер, отивам до тотото. Пич, се знам. Няма по-друга да кема. Давай за Сашко да ми слово. Че едиш, бой? Мара е наистина, не си спомням кой замина натам. Чакайте, аз искам да спечеля доверието на ето този човек, за да знае, че не съм убиец. Па! Сивам още два таска, така че чил съм. Ох! Сашкото и Фокс обаче ме притесняват. Пълним това. Не! Не дей, Фокс. Не ме убивай. Ай, то се притеснява. Така. Тук е спрян. А, някакъв розов над нас. Схвана ми се крака! Това? Къде? Сторич. Добре. Въпрос е, че след мен вървяха Шадоа и Фокс. И изведнъж изчезнах. Аз вървях нагоре към Weapon заедно за Сето. След което спряха светлините. И аз останах в кафетерия. Как Шадоа и Фокса, бе? Горе съм, напълно съм. Как Фокса? Не! Мен ще седеш АФК в Сторич. И съм седел АФК, аз дойдох от Уайтс. Не, защото седеше там до това, до тубата те видях. До тубата ще я да си я пълня, да. Как не го видя? Добре. Добре. Къде е Москов и къде е Алекс? Къде съм аз? Ми, къде си? Къде си ти? Ходих до електрикал да оправим туито и са ти се... На туито? И са ти се качихме като секюрити и си... Гонете го! Гонете го! Гонете го, то Сашко гаден! Де факто пред секюрити. Гонете го, то Сашко гаден! Някой може ли да потвърди?
Аз съм в Uber, не съм видял някой скача нагоре. Ми, зеления, ама видя как тръгвам наляво от електрика. Кой зелен, мъртви ли? Не, другия зелен. Не лайма. Той не потвърждава. Но я. Моля ви се, изгонете я. Беноним. Изгонете я. Имаме ли потвърждение? В мен съм Uber, не съм видял никой нагоре. О, не, не, от електрика излизай, и аз тръгнах наляво. А може би тя виждава по-надалече и затова се опитва да се използва. Изгонете я! Да, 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 да! Изгонете я! Швипс! Какво направих? Аз нямам пини! Айде, тия спечелиха. Аз стивам за тото. Прейте си тасковете! Нямам думи. Нямам думи какво видях току-що. Леле, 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 леле. Ох, и ми май загубиха. Къде е Сашкото гаден? Аха, тука ви си. Кемпър мръсен. Сашко! А това не е Сашко. Леле, колко сме умрели! Леле! Леле! То само духчета! Ей, сега ще стане дабъл и е GG. А, е, затвориха се вратите. Сашкото ще го пръсне сигурно. Куц! Айде убий го, де! Стана тъмно. Ей, сега някой ще мре. А! Чойтари? Паник бутона, паник бутона, бързо! А как знам какво ще натиснеш? А! А-ха-ха! Не! Подмина го! Ама... Някой не си направил тасковете. Какво се бавя толкова време, не мога да разбера. Ох, разгеле! Не мога да повярвам! Аз си кам! Фокса, какъв се е? Трябва да ходам на казино. Не знам, ама... Да, да. Не, срещу тем на казино хора. Аз какво ви казах, че е Сашкото? Не бях, не, не, не беше Сашко, аз бях, ама... Да, аз се опитах по всеки един начин да я фреймна. По всеки един начин се опитах да я фреймна. Ай, ама... Чай, аз много брейн лагнах, много брейн лагнах на този шейпшифт. Се увика се, what the fuck, какво се случи тук? Добре, има наистина много нови неща, за които не знаех и поради тази причина, нали, не се справих толкова добре, но пък беше интересно. Следващият път ще бъде още по-добре, ако има такъв. Разбира се, това зависи изцяло от вас. Щупете лайк бутон, ако искате още на Among Us и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре!